Сега преди малко видях няколко държави в Западна Европа са решили отново да приемат ядрената енергия като част от стабилните по-зелени енергийни източници. Нали, то по-скоро от тия, които бяха противници, като сега, нали, предимно държавите от Централна и Източна Европа, плюс Франция и Италия напоследък са твърдо за ядрената енергия и половината ядрени реактори в Европа са във Франция. Сега и Германия, Белгия и Дания също са включили, както и скандинавските държави, и най-вероятно ще има все повече инвестиции в ядрена енергия като стабилизираща и подпомагаща всички други възобновяеми източници. Нали, никой няма да спре да инвестира в солари, ВЕИ, ВЕЦови и така нататък, защото то просто няма логика човек да спре да инвестира в тях. Нали. Ще имаме нужда от все повече енергия, трябва да е ефтина, но ще трябва нещо стабилизиращо и определено е по-добре да има атомни централи, отколкото да копаем въглища или да купуваме газ, която в Европа почти никъде няма, от държави от цял свят и да се внася и Европа да е зависима от други държави, нали, включително и България. И той ще е, може би, едно много добро дългосрочен план решение, защото те ще има много допълнителна и стабилна ефтина енергия, което стимулира икономиката. Нали, това е най-важното нещо, да се стимулира икономиката и да дишаме чист въздух. Защото в момента, като се копаят въглища и като се прави ток от газ, не е много по-добро решение, защото този въздух ние го дишаме и в същото време това е по-скъпо решение. Електроенергията от ядрени, от възобновяеми източници е по-евтина, освен всичко останало, така че това е едно правилно икономическо и политическо решение и всички популистски мнения, които са наобратно, сега вече ще е по-трудно да преминават, след като най-големите икономики Германия, Франция, Италия, в Испания също след шатдауна, който имаха преди няколко седмици и спря тока там за 2-3 дена, също почна да духа вятъра по този начин, така че най-вероятно в цяла Европа ще има все повече инвестиции в възобновяеми и в изграждане на нови ядрени структури. Проблема е, както всички знаем в България особено, че става много бавното и нещо. И ако някоя държава почне сега да строи някоя атомна, най-вероятно ще има чак след 10 години нова и също възобновяването на стари централи също отнема години и става много бавно и е много скъпо.